къде съм казвала, че Лиляна пее, че не може да пее? Никъде сме казвали, че Лиляна не може да пее. Лиляна, да, пее, обаче тя пее народно, а ние пеем естрадно. Аз не можах да разбера защо почнахте да не обиждате, че не можем да пеем, при положение, че народното и естрадното пеене са толкова различни и двете нямат нищо общо. Ама нищо. Ако стана въпрос за клипа с народното пеене, ако там казваш, че не може да пеем, да, може би си прав. Да, прав си всъщност, до някъде. Защото не се занимаваме с народно пеене, а с естрадно. Докато тя се занимава с народно и пее по-хубаво народно от нас. Но ако я накарате да изпее естрадно, не мисля, че ще се справи по-хубаво от нас. Нищо лично.